Здравей! От колко време си снимал клип? 2 дена! Защо? Не знам. Почти да си на Извинете. Здравей, Ваня! Очаквах те! Аз съм Пешо. Знаех това, като и гости, когато влезеш в асансьора. Ама аз се качих по стълбите. Знаех това, исках да те изпробвам. Какво си дошъл, Иване? Аз съм Пешо. Сега знаех това, Иване. Както е, додох да ми гледаш, додох. Аз. Петля! Пет? Петка, ето, заповядай. Казвам ти сега, че ще ти покажем 3 начина как да свалиш момче, как да свалиш момич. Здравей! Циците сте по-големи от на майка ми! Сега на моето момиче с голем гърди ще приготвя романтична вечер. Я. Здравейте! Сега ще изненадам за рождения ти ден. Перфектна изненада си ми измислил. Перфектна! Здрасти, скъпи! Здравей, Гуче! Здравей, Гуче! Перфектна изненада имам за теб! Здравей, здравей! Искаш да ми видиш циците? Станционни, продавам всякакви стационарни, мобилни, телекомуникативни, всякакви, купете си, вижте колко са нови, няма никаква прах по тях. Айде, идвай си ми. Идвай. Може ли да се купа дистанционно? Не може дистанционно! Имам и вкъщи дистанционно! Аз имам дистанционно вкъщи! Искам дистанционно! Искам дистанционно! Искам дистанционно! Може ти казах! Не може дистанционно! Чуваш ли ме? Чуваш ли ме какво ти казвам? Не може дистанционно! Какво, брат, ме ми са пикай, бе? Та хой да пикай, имаш пишка, що да ми пикаш? Брат, облегчи се. Пусна ли водата, бе? Да, разбира се. Що не? Трети битбокс батъл. Аз, Мони Жито, срещу Боби Пат. Мони така влия, раз, два, три. Бията! Дарса, ти си най-великият битбоксър. Не мога да сравнявам с тебе. Тя да погледам малко телевизия. Адюе! Той свети! Той вещина свети! Свети! Покри да светкаш! Прибегвай! Той свети! Здравейте! Аз Боби Парастас. Пожелавам на всички деца честит 1 юни! Също така се надяваме клиповете ни да ви харесват и ако това е така, пишете коментари с предизвикателства, които изпълняваме в следващите клипове. Също пожелаваме бързо оздравяване на Сиси Илева, за да може да снима следващия клип с нас. А това е Парастас!